Здравейте, скъпи приятели, съмишленици, гласи родари! В навечерието сме на светли християнски празници, бъдни вечер, Рождество Христово. Искам да пожелая на всички от сърце здраве, щастие, просперитет. С раждането на нашия Спасител, нека да се роди доброто, любовта и мира във всеки дом и всяка душа. Да дадем ход на разбирателството, мира и уважението между нас хората, независимо от етнос, език и религия. Да се уважаваме и бъдем сплотени в хубави и трудни моменти. Да работим заедно за доброто и благото на обществото ни, независимо къде се намира по целия свят. Пожелавам ви още един път весели празници. Нека Бог се роди във всички домове и всички души. Бъдете живи и здрави, приятели! Уважаеми власти родари, като заместник-председател на Сдружение на гласът на властите родари, искам да пожелая на всеки един весело посрещане на Коледа със здраве, късмет през новата година и много щастие. Пожелавам на всички весели коледни празници. Нека всички да бъдем живи и здрави. Бъдете здрави, бъдете силни, щастливи, усмихнати и борете се за вашите мечти до край. Весело посрещане на Коледа и на новогодишните празници. Приветствам нашите всички власти родари. Нека да бъдем по-добри и обединени в нашата идея и кауза. Сестри, искам да ви пожелая щастлива Коледа, весело посрещане на новогодишните празници. Да ви пожелая да сте живи и здрави.